Може би ви прави впечатление и тези черни панталони, които имат специфично наименование, наричат се хакама или хакама и буквално преведено означават тайна. Каква е тайната? Тайната е в разположението на краката, в разположението на пръстите, за това да не знаете по какъв начин и как биха ви атакували. В тази дреха има страшно много символизъм. Ние коментирахме преди малко тези 7 принципа. Трябва да ви кажа, че от предна страна има точно 7 присета. В момента наблюдавате така нареченото Нинин Дори и работа срещу двама противника. А сега започва рандорито, начин по който се справяш срещу повече противници.